За всички, аз съм Ясин и днес ще ви покажа моя нов скин. Всъщност не е нов, същия, само с малко подобрения. Напишете в коментарите дали ви харесва този скин. Ето го отзад. И му сложи една малка шапка. Не е малко, ама... Ето. Тук си направих дори героя. Просто напишете в коментарите дали скина ви харесва. Аз бях Ясин. Харесайте клипа, абонирайте се и чао!